Гледайте спорт по TV1 във вторник от 21 часа. Докъде ще доведе разделението в управата на Левски? Кой е фаворит в битката за шампионската титла? Има ли шанс България да се класира на Европейското първенство по футбол? Коментар в студиото на TV1 на известният журналист Жаклин Михайлов. Двукратният футболист номер 1 на България Димитър Илиев за дербито на Пловдив и за шансовете на Локомотив да играе в Европа.